И здравейте хора! Днеска снимам как да работим с Counter-Strike 1.6. Ще ви покажа опциите. Като влезнете в опциите, първо ви излиза Player Name. Това означава името ви в играта как ще е. Sprite Image. Това е, ако искате нещо такъв стикер, като играете да сложите. Ето, тук си избирате. Но аз съм избрал това. Тук избирате какъв цвят да е. Ето, аз съм избрал това. Ето това е цвят. Това нищо не пипайте, това не е важно. Тук това е Crosshair Up-Range. Това означава мерник. Това нещо, забравих му как се казва. Това е колко да е, голям ли е, малък ли е. Ето вижте, тук вие си избирате каква големина да бъде. Тук избирате какъв цвят, но предполагам да е на червено, защото червено повече се вижда. Ако сложите примерно зелено, не се вижда много. Също така това. Жълто. Но червено предполагам да сложите. След това минавате тук. Тук всичко трябва да ви е попълнено. Ако не ви е, цъкате на Edit Key. И те всичките се запълват. Цъкате на April и ОК. И вече можете да играете, защото без това не можете да скажете, не може да клякате, не може да отивате. Всичко тук трябва да е напълнено за това. И минаваме на мишката. Тук избирате на каква скорост да се движи мишката ви. Тук не пипайте нищо, само е това да е стикче. И тук предполагам на 4. Най-добрият начин е това, защото много бързо започва да се раздвижва екрана, а ако е по-малко, много бавно се раздвижва. Може да си преценявайте, но аз предполагам 4. Натискате ОК. И аудио. Аудио е гласът. Аз съм сега направил да няма глас. Ако направя малко, но и не много хора, защото много силен глас ще има. Ето ще се. Аз за сега съм ги намалил, защото снимам. Тук не барайте нищо. Ако искате да направите тук е това, защото ще ви е по-добре. Тук не барате нищо. На видео. Тук си правите нормал, защото по-добре е така. Аз играя с лаптоп, но вие ако играете с компютър, направете ето това. Или вие си прецените, ако искате, може и това. Тук медиум си правите, тук не барате нищо. Тук до край, защото тези неща са много важни, хора. Тук аз съм направил OpenGL и това и вие направите, ако искате, защото другите са фалшиви. Предполагам това да направите. Така трябва да изглежда. Ако искате тук играете малко, вижте как ще ви бъде екрана. Тук ето това трябва да го отбележите. Тези Voice Transmit Volume до края и това до края. Тук го запълвате, това квадратче. Тук до края това, защото много е важно. След като направите всичко, натискате на това, после ОК. Защото така няма да се запамети нищо, хора. После лук, тук не барате нищо, тук няма как да кажа, тук няма никакъв смисъл да барате, защото тук нищо не ви трябва. И да, хора, надявам се да ви бъда полезен с това видео. Това са сървърите. Ето. Тук можете да влезете в интернет и автоматично ви излизат сървъри на зомби,
така можете да гледате IP-тата им, да копирате. Да, хора, това беше епизод 1. Ако има много лайкове и гледания, може и да снимам епизод 2, как да работим с Counter-Strike 1.6. Да, хора, надявам се да ви бъда полезен за тази информация. Ето, още един път показвам. Тук трябва да е така. Тук трябва да е всичко. Всичко, Edit Key, натискате Use Default, Stable OK. Маус, ето така трябва да бъде. Ако искате, аз така предполагам, но вие си вижте. Аудио, ето вижте как трябва да бъде. Тук, ето вижте, ако снимате Counter-Strike, нормал си го направите това. Да, ако снимате. Ето. Тук трябва да е абсолютно така и това не забравяйте да го направите. И тук няма нищо. Да, хора, надявам се да ви бъда полезен. Дано да сте харесали смешния монтаж. Това не е първия монтаж. Ако ви хареса, още видеоклипове ще имаме. На мен много ми хареса. Не забравяйте и него да гледате. Линк ще бъде в описанието. И да, хора, чао!